Здравейте, хора! Аз съм Вафа 4 и днеска ще ви кажа програмата ми за седмицата, по-скоро за утре, защото започвам да пиша програма и тази програма ще бъде от няколко... Стой, изтирям водата. Яко. Клип не е имало от 4 дни. Днеска ще има 2. Ще има предаването в 4 мафиота, който ще бъде половин час. Аз вече съм го снимал с него. И този клип за програмата. Всеки ден ще снимам по един клип. Някога дори мога да снимам един клип на седмица, защото мога някой път да напиша за цялата седмица програмата и готово. Програмата ми за утре е такава, че утре е празник на Айтос. Поне аз и мафията почиваме и всичките от Айтос май. Не, май цяла България почива. Не знам. Ще бъде интересно утре с него. Колко абоната има още? Беднички е стопната. Абонирайте се за него. Това, ще да си сечете БГ. Да постои малко да го видите. Докато аз говоря. Утре. Започваме с него по работа по анимацията. Без аз да гърмя. Защото доста сървъри сме сменили, което само аз ги гърмя. Но сега няма да гърмя този сървър. Не знам, моята идея беше да снимам малко зад кадър. Как правим анимацията с него, например. Как правим някоя къща, ама той не иска. Сега. Ето информацията му. Мен много ма кефи това, че се абонирахте за мене. Значи утре програмата, както трябваше да кажа, почваме с него първо да снимаме едно клипче от 1 час горе-долу на Майнкрафт. Беше? После ще работим по анимацията. После аз ще снимам сигурно едно клипче за Димитров ден. Там малко ще снимам малко. Смисъл. Смисъл такъв, че когато ще снимам такъв специален епизод утре за Димитров ден. Когато отида с мафиота, ще отидем сигурно на центъра на Айтос. Там ще има различни работи. И ние от всичко по-малко ще снимаме. И после ще го качим. Той снима едно, ще снимам друго. Дано да е хубаво. Дано да ви бъде приятно да го гледате. Дано да бъде хубаво. Аз съм сигурен, че ще го снимам с перфект качество. И за него. После какво ще правим? После мога да снимам едно клипче, в което, разбира се, за програмата утре, да не забравя за програмата утре. Какво друго? Хора, клипчетата ще бъдат всеки ден по 5 минути горе-долу. Знам да се обяснят какво става. Ако не става, хора, да снимам да снимаме там. Ако не можем други хора да снимат, може да не снимаме.
Може чакам, има един концерт там в 1 часа, може да отидем там да снимем малко от него. Ще да се прередим още в 11 часа, за да бъдем по-напреде. И така. Иначе честит празник. Иначе утре просто честит празник, знаете. Остава само малко. И утре най-хубавото, че ще почивам и ще имам доста време да снимам клипове. Мисля цял ден. И не знам. Така. Да влезем в моя канал. И сега виждате 7000, 5000, 4000. 4000? Доста бързо. Доста бързо, наистина. Някъде другите. Пинко много често да гледате. Пинко. Такива работи, но аз ще направя специално видео, което казвам или не. Програмата всеки ден. Не знам към колко часа ще го снимам, но всеки ден. И утре наистина ще имам много свободно време, затова очаквайте доста клипчета утре. Това беше от мен. Аз съм в 4. И от мене. Чао.